странно. Загубихме. Пърпъл ни измами. Стой при мен. Тук. Аз не мога. Здравейте хора, добре дошли в още едно ново видео на Among Us, където ще играя с Зар Симеон. Аз съм Мони. Точно така. Направо вече да започваме. Аз ще играя от компютър, той ще играе от телефон, за да може да се свържем. Така че... Започваме, че няма много време. Направо влизаме тук. Идеята е аз да вляза в играта и после той от телефона да напише кода, за да може да играем заедно. Така, сега пиша. Така. И нещо не става, не знам защо. Нека да погледна. Да, аз съм на сервер на Северна Америка. Бах ти играта. Ей, сега ще стане хора. Влизаме тук. LXKTOF. О. Почти сме готови. Айде! Ето, получи се. Малко изтървахме така телефона, но нищо. Виждате ме, аз съм с мето. Може да пишете долу какъв скин искате. Чакайте да се смени цвета. – 12 от 15. На free chat сме, тъй че може да пишем. Как се пишеше? А, да. Сетих се. Пишете хора, коя игра искате да гледате от нас. Гледайте новия епизод на Drive Campfire. Този път и двамата сме крилмейти. Би трябвало да гледай се. Отиваме долу в админ първо. Защо се казвам Ово? Защото аз се кръстих така. Аз имам жиците, бе, аз мислех, че имам... Вентваме. Не вентва. И ти инженер ли си? Да. Добре. Кафетерия. Тук ни е следващата мисия. Сега някой сигурно ще извика пак събрание. Много мразя да викат хората събрания. Много е досадно. Нямат ли друга работа? Човек не мога да си направи тасковете от тях. Ето пак събрание. Този път са умряли двама им. То като има 3 импостъра. Пишеме. Кой? Електрик. Нека да кажем скип. Скип. Следващия път мисля да гласувам за този светло-зеления. Изглежда много се спише, нали? Много пише нещо. То тук има 15 минути и такова време за волт. Бре, защо? Всички трябва да чакаме един. Ето волтна. Иво, как се казва твой акаунт, телефона? Сега. Няма да казваме. Тук ще сме преспамят. Не, как се казва сега? Как? Уво. Така, хора. Имам мисия в security да сложа жицата. После имам някакви работи да изфърнам букулка. Ела в Елексън. Електрикал? Или? В Елексън. Последно бях в security. Ама... Умря ли? Предната игра ме убиха. И ти не забеляза дори, че ме убиха. Да. Не казвай сега кой е. Няма да казвам. Ще да седим така 4-мата. Добре. Ето го заподозирам. Глупавата шумка. Грешна посока си. Тун. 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 4-4. 6-6-3. Ето, стабилизирахме го. Навигацията имаме мисия. Тук също имаме.
Е такова. Да направим. Аре бе. Тук имаме този големия уред. Така, сега имаме да фърлим някакъв букук. Къде е този букук? В О2. Първо имаме и после някъде другаде. Добре хора, сега ще ида да гледам камери. Да видя кой е убиецът. Още някой умря. Лого Wavy и Sketchy Name. Добре, разбрахме, че не е този. Аре, залагам на червения. Сут, мут, фут. Какво е сега? Де да знам кой е. Ай, вотвам червения. За здраве и късмет през годината. Точно най-неочевидния. Този да не е. Няма да къде, някакъв кой. Вижте, горкия Мони е умрял. Кой остана още? И тос. И тос. Аре малко по-експедитивно, така сега само че остана. Вижте. То не се вижда пак. Никой не годим. Добре, нека гласуваме тъмно-червено с шапката. Той ще е следващия. Тук имаме да фърлим само букуците. Що не? Ето. Сега па светлината. Аз ще ходя на камерите. Искам да съм сигурен. Какво се случва? Добре. Така, махаме се от камерите. И сега веднага пак. Няма никой умрял. Добре, може би няма да видим нищо така. Ето, махнаха се светлините. Кога свярха да умрат? Един само е умрял. Айде вотваме Dark Red. Що не? Purple Safe. Значи Purple сигурно трябва да го вотнем. Moaz Bay. Кой е Moaz Bay? Е този, да, Purple. Значи го вотваме следващия път. Stop accusing Maroon. Какъв е този Марука? Какъв е цвета? Марун, да, това е Марун май. Не, това е Марун. Кой е това? Може. Moto also says keep Purple was with me all the time. Moto. Да, вотнаха този. Я да видим дали той е импостър. Има доста голям шанс, все пак са трима. Кой? Това е security. Оксиджен да ръбъра. Тогава ще обикалям през целия мап, за да гледам къде има умрели хора. Постоянно обикаляме навсякъде и проверяваме. Търсим суспектове. Пак им... не, това е шунката на зеления. Така... Затворени са вратите в админа. Айде, Един си умрех. свърши работата, може би. Умрех. Крием се. В админа има убийство. Айде. Няма бе. Ей, това ме уби. Кой е гаргата? Еми добре хора, нищо.
следващата игра печелим. Добре, айде една игра и спираме епизода. Какво правиш? Какво правиш? Левнах. Защо? Така. Излезте! Ето. И сега трябва да изчакаме да дойдат още хора. Може да пишем в чата. Start faster. Домлайски KXD. Преди хора всеки можеше да играе Among Us, като пише каквото си иска, сега вече не е така. А тая шапка откъде е взел, бе? Аз искам такава. Като моята ли? Не. А, ето я. Лол ушанка. Ето това е моя скин. Къде си ти? Ето му, от тебе съм. А, да. Добър ли е? Да. Ето, станахме 9 човека. Отваря да джойнват по-бързо. Добре, дай да пробваме друга игра. Друго лоби. Не. Клевнах. Никой не идва. Станахме 11. Ето тук ще джойна. Стартват играта. Сега ти ще напишеш моя код. F, C, G, V, O, F. F, C, G, J, V, O, F. Пак джойнахме тук. Някой ми е взел цвета. Сега съм жълт. Нищо. Някакво гнусно жълто. Почваме и сега. Офаря, бе, къде? Защо няма хора? Идват. По-бързо. Ето. Сега да почва вече. Нищо, че няма 2 човека. Ето, дойдоха. Айде, старт. Пишем. Аре, бе. Старт. Пускай. Да, сега то се някакъв АФК тук и няма да пусне играта никога. Ето, стартваме, добре. Срат. Започнахме. Спирам се звука да не чуеш. Ето, този път пак съм импостър. Do your tasks. Ето, аз не съм импостър, да е крилми. Така. Да ти съхнат ръчичките, гнусен бурсук. Vote е for репортера. Vote red. Айде. Той май е лефна. Защо? Времето за дискусия е 30 секунди. Какво толкова ще дискутираме? Нали? Какво е това сега? Някакви работи, тя да ги разбирам. Тук е записане. Значи ще се сложа и там. Чакай да репортнем червения. Копче. Имам копче за мапа. Айде, волтвай. Стана време за волтване. Да. Волтваме. Този червен. Има много малко време за волтване, а времето за дискутиране е 10 минути. И тук някъде слагаме едно копче. Така. Цялата рода го волтнахме това. Естествено, че не е импостър. Админ, слайп карт. Имаме много малко таскове тук. Хората не можаха да си направят тасковете от него. Аре, бе. Електрикал. Стана. Ай, стига, бе! Спрете, моля ви, хора! Това го вземам.
този бутон и го премествам. Ако играта каже, че иска. Ето. Тук го слагаме. Спейса не знам за какво ми, ама и ние го оставяме. И те хората го псуват. Аз го псувам. Аз хора знам как да пиша простити в чата, но да, ще ме банят. Скип. Абе, сами бе, сами, вод сами. Добре, ай ще го вотнем него. Ма той няма да е импостър и сега просто... тук да се разкарва. Те хората са скипнали. Значи, що само казваш да скипват? Абе, брат, що са вотнали за мен, Защото си мизерни. Защото само ги псувам. Брат, аз имам 3 таска. И аз. Аз сега имам в О2 всъщност, обърках се. Така, този, кой е тук? Сега не ме убивайте, моля. Значи, че сивия с руската шапка. Да може тях да си направя таска. Сега ще ги напсиваме. Стоп. Кой го извика? Този ли? Не. Дайчи. Волт. Бялото. Те импостерите никой не убиват, ама пак ще спечелят, защото само някакви наумици викат събрания. Виж какво написа? Какво? Това ще го скривам. Не ти. Yes, то се долу пише yes. Yes, Дани. Guten Tag. Sprechen Sie Deutsch. Айде, всички вълтват за Беня. Като много знае да вика събрания. Който викне събрание, трябва да бъде премахнат от играта. Тебе, мен са ме вълтнали. Някой ме е вълтнал. Айде, дойче, я. Айде. Ай стига, бе. Сега ще загубим, толкова много хора изгубихме. Сега ще обикалям целия мап. А то с черния, кога дойде до тук, бе? То с май някакъв хакер. Не, бе. Не е хакер. Значи черния с руската шапка. С тая шапка, ушанката. Добре, кафевия отива. Айде, кафевия е. Аз направих квестите. Кафевия е. Пишем It may be brown. Пишеме кафетерия. Brown is Cersei. I saw Maroon come from the vent. Юп. Maroon кой е сега? Марука. Кой е Марука? И този май е Марука. Сега си писал някакви работи само. Тига си писал глупости. После трябва да ги махам във видеото. На български ги пиша да не ми Къде е кафевия, бе? Ето го. Не съм сигурен, хора, че е той, но е добре. Вотаха Марун. Марука. Както казвам аз. Айде! Марука е импостър. Sprechen Sie Deutsch. Брат, тук направих си таска. Сега започвам да обикалям. Така, какво има тук? Добре. Fix lights. Няма ток. Navigation. Къде е Navigation, бе, брат? Ето, оправиха светлината, бързо идваме. Да видим, няма умрели хора. Navigation? Добре, кафевият излезе. Влизаме пак, няма никой. Имаме някаква мисия, ама то, ако не си изпълнят всички мисии. Аз изпълних мисиите.
Няма смисъл. Медикал, добре. Сега отивам да кемпя на това, Ти на гледаш секюрити. камерите. Отивам да кемпя. Синият излезе от тук. Аз съм си изпълнил квестовете и някакво друго да правя. Гледай, добре. Черният дойде от сам. Черния и синя са някъде там. Черния зави в секюрити. Кафевия. Черния е при нас. Сивия. Трима сме. Черния е Значи няма никой да умре там. Щом сте трима. Коминг, това стана нещо с камерите, не мога. Коминг, саботажит. Comms, Communications. Сега ще го поправя. Така. Ето, поправи го. Той нарочно саботира камерите. Ето, той не саботирал камерите и някой, който е... Просто видях, че следим камерите и ги саботира. Не е саботирал камерите. Друго е саботирал. Комуникациите. Ма нищо не се вижда на камерите, като ги саботира. Ами той саботира друго нещо. Да, но нарочно го е направил. Нали така правят импостерите? Аз май ако си изпълня мисията, ще спечелим. Ами изпълни си ги, защото аз съм си ги изпълнил. Отивам. Бързо хора, мисля, че ако си направя мисията, печелим. Аре бе, пъхай се, глупаво листо. По-бързо. Преди импостъра да е избил всички. Някакъв оксижен. Ето тук може да го оправим. 6, 0, 7, 9, 1. Готово. Дай. Електрикал сега имам мисия. Стигаме, нали го оправих. Някой да отива да го оправя друг. Добре, той отчете. Отивам да си правя мисията и печелим. Моля те, господи. Давай, правим го. Пазете. Трябва да видя къде трябва да ги сложа после. Пазете тук. Добре. Няма да го убиваш, махай се. Махай се от тук. Така. Още малко в админ. Трябва да сложа. В админ ли отиде, бе? Слагаме. Мисля, че сега печелим. Ще убий този. Няма да го убиваш и Серсемин. Това е момента на истината. Серсемин няма да го убиваш и... Бах си простотията, бе! Таха. Волтвам руската шапка. Vote Russian Head. It's purple. Окей. Волтваме purple. Симеоне! Пак трябва да го закривам във видеото, тормозиш ме. И 55 е. Така, добре хора. Още малко. Дали печелим? Това е момента на истината. Останахме само аз, Симеони, синьото, лиловото и другата руска шапка. Той Женчилер е импостер. Волтва е в Добре, волтваме Женчилер. Сега... Той човек е много с... Не! И сега май ще загубим. Добре. Трябва да свикаме събрание. Много е рисковано вече. Не, изпълни си мисията, аз ще го свикам. Аз се направих. Да, аз съм ги направил. Кой не се е направил мисиите? Женчилер. Всички седиме тук. Отивам с Женчилер. Да правим оксиджен. Ей, сега ще вас спася. 9-1-4-7-1. Окей. Тук ли си? Какво става? Жив ли си? На емердженси съм не ми дава канот. Женчилер, пиши Женчилер. Кога? Кой? Да, Волт Женчилер. Напиши го. Волт. Без да искам. Волт Женчилер. Все пак трябва 10 минути. Добре, си писал глупости в чат. Брат, аз искам на английски. Вот е блю. Сега хора, мисля, че ако го убием, печелим. Ако убием някой друг, ставаме 2 на 1. Тоест,
Той трябва да убие още някой и край. Губим. Но мисля, че е той. Някой да Аз вотвам Женчилера. Да, вотваме Женчилера. Ако не, той иначе е първо. Ето, ние сме двамата. То е ясно. Айде, Женчилер. Айде, печелим ли? Печелим. Печелим. Пърпъл ни измами. Стой при мен. Тук. Знаеш, че ако уби един от нас двамата, ние... Ма няма да ни убиеш, защото те сме двамата. Да си навал от бутона. Аз ще пазя. Давай. Бам! Трябва да го правим работите. Отивам да ги фиксна. Добре. Ела с мене. Идвам. Къде си? Не умирай. Не, той няма как да ни убие. Ние сме двамата. Фиксвам ги. Има брат, то... Аз не мога да го спра. Кои бяха? Червения? Значи в началото червения е бил импостър. Дето го изгонихме. И лилавия не успяхме да го убием. Добре хора, надявам се видеото да ви е харесало, така че както казвам аз. И довиждане и до после.